Освен гасене на пожар, бяха отработени епизоди и по оказване на първа медицинска помощ и евакуация на пострадали. Военното учение е заключителният етап от подготовката за предстоящото през юли национално военноморско учение с международно участие БРИС 2017. Участниците усъвършенстваха своите умения за прилагане на оперативни процедури на НАТО, използване на системите за управление на силите и средствата на флотилията и повишиха подготовката си по военноморски практики, отнасящи се до планирането, провеждането и анализа на тактически учения. Участваха общо 23 бойни и спомагателни кораба от състава на флотилията, два вертолета AS-565MB Panther от авиобаза Чайка, един вертолет Ми-24 и два самолета Су-25К от военновъздушните сили.